Здравейте! Включвам се, за да ви разкажа малко за грижата за кожата на лицето ми през последните 2 месеца. Ето това е продукта, който не спирам да ползвам и кожата ми го обожава. Това е Anti-Age серум на Ina Essential с розово масло. Само няколко капчици са достатъчни за цялото лице. Ето така, първо ги разпределям, а след това и втривам хубаво с масажни движения от масажа на баба. Разбира се, без него просто не мога. Кожата ми се чувства много сияйна и много освежена сутрин. А след това грижата за кожата ми продължава с техния крем, който е страхотен, има SPF фактор и през целия ден кожата ми е много хидратирана и много свежа, без да я утежнявам, между другото, което много ми харесва. И получих крема съвсем безплатно, когато си взех 2 серума. Ще ви оставя линк към продуктите, а аз продължавам с масажа.